буклукта. Бакуче, бакокердан бе. Защото да не го разбраш, ба? Ето сега в момента чиста буклуката. Буклуката чиста, 5 лева на каршона. Община Черпан. Община Черпан. Град Шерс. От гетото ли сте? Ръчна. Абе, Да, мале. от гетото ли сте? Ами да, тютка да мислиш, че съм мархаха. Аз съм от чистото. Пътища, идиш там. Пътища. Не нам пусто. Хайде, харарела. Давай! Това е буклук. Да изчистим България за един ден. Пане, Канахчис? A cara chão com o André já vem na engueira silis. O gono cais. Catara que eu te acho que corro. Calca, tem que botar cheque. Tic tac. Oh.